Ей, групата! Стиска ли ви да дойдем на това място? Снимачната ми апаратура е с скромни възможности да го снимам, когато е на видео. Да си пилим така е това нещо, тази течност. Но за да дойдете ми тук, нали, виждаш как съм. Идва се и с лодка, да, трябва и да се носи лодка. И да изпеем тая песен. Ако ми налеш рекия, аз с кеф ще я изпия. Нивгато и не го отказвам, бързо чашата изпразвам. В случая, нали, половинката бутилка. Имаш ли от благата рекия? Давай, да я пия. Аз не мога да си искам, затова ти се натискам. Имаш ли от благата ракия? Давай, да я пия. Аз не мога да си искам, затова ти се натискам. Според картата трябва да съм на 2,5 км от входа на пещерата. Дивиташката по-точно. Как ще я излизам? До сега съм излизал, пък сега по-русскому сказаться, поживем увидим.